Въпреки влошаването на времето, около 48 000 бежанци и мигранти са преминали от Турция към гръцките острови, около 9600 на ден. На границата между Сърбия и Хърватия около 5000 души са били блокирани през нощта, след като хърватската полиция временно е затворила граничния пункт. Дойдоха много семейства с малки деца, дори новородени. Много деца, които се нуждаят от дрехи и одеяла. Температурите стават много ниски и е изключително трудно да се подсигури топло място за нощуване на децата. Картината е същата и в Словения. В страната миналата нощ са влезли около 4000 мигранти от Хърватия. Те прекараха студената нощ на открито, преди да бъдат изпратени в приемни центрове. Премиерът Миро Церар пък отправи остри обвинения към хърватския си колега Зоран Миланович и предупреди, че Словения може да издигне ограда по границата. Общо над 14 000 бежанци са се намирали на територията на страната тази сутрин. В петък вечер посветил нас продължава, до края ще ви покажем. Въздържаме се от яденето на торти, но кое точно в тях е вредно? И още, как младо семейство остана без сватбено пътешествие и без 12 000 лева заради туроператорска фирма с множество нарушения. По-дълга учебна година за децата от 1 до 8 клас предложиха от Просветното министерство. Това предвижда проект за нов стандарт за учебния план, представен днес. Краят на учебната година за учениците от 1 до 4 клас ще е 15 юни. За останалите без 12 клас 30 юни. Така първокласниците ще учат с 3 седмици повече, а учениците до 8 клас 2. В понеделник проектът ще бъде публикуван на сайта на министерството. По този начин ние се стремим да преодолеем този негативен елемент, свързан с обстоятелството, че нашите деца имат най-кратки учебни занятия от една страна, от друга страна да дадем шанс на децата ни да бъдат достатъчно обгрижени в училище и да бъде малък периода, в който те прекъсват връзката си с училището. Въвеждането на данък вредни храни има подкрепата на министър-председателя. Бойко Борисов коментира, че целта не е била да се събират повече пари в хазната, а да се ограничи консумацията на вредни храни. Европейското кардиологично дружество цитира изследване, според което в едни и същи продукти в Източна Европа съдържанието на трансмазнини е по-високо, отколкото на Запад. Защо трансмазнините имат толкова вредно действие? Мария Чернева. Покарната е на по торта, но тя няма никакво намерение да яде своята. Защото точно сега ще анализираме и какво се съдържа вътре. В етикета производителят коректно обозначил съдържанието, но не сладкото плаши толкова диетолога. Вътре, както виждаме, има хидрогенирано палмово масло и хидрогенирана олийнова мазнина. Те имат двойно увреждащо действие. Освен, че увеличават лошият холестерол, ЛДЛ холестерол, те намаляват пък добрият холестерол, който има това протективно действие. Тяхната структура е по-ригидна. Натуралните растителни масла обикновено са течни, липидните вериги в тях са начупени. За да се втвърдят, те се хидрогенират. Допълнителните водородни връзки изправят молекулите и те по-лесно се слепват. Лошото е, че така по-лесно полепват и по стените на кръвоносните съдове. Влезли в състава и на клетъчната мембрана, тя също губи еластичност. Като цяло се променя метаболизма в самата клетка. Освен това, трансмазнините нарушават и синтезата на биорегулаторите на възпалението. Има риск от повишена тромбогенеза, съответно риск от повишени инсулти и инфаркти. Частично хидрогенираните масла са предпочитани най-вече в сладкарската промишленост и готовите храни. Освен, че са ефтина суровина, имат по-голяма трайност, по-добри вкусови качества, по-ниска температура на топене и почти няма паста, крем, вафла